Мечтаеш да учиш в чужбина? Ето кога трябва да започнеш подготовката си за кандидатстване. Най-добрият момент да започнеш е 10 клас. Да, звучи рано, но така ще имаш достатъчно време подробно да проучиш специалностите, университетите и държавите, които те интересуват, да подобриш английския си език или друг език, на който искаш да учиш и да участваш в извънкласни дейности. В 11 класи няма страшно. Проучването свърши, сега е моментът да решиш къде и какво искаш да учиш, да се подготвиш за езиковия си сертификат и дори да се явиш на изпит и да започнеш мотивационното си писмо. В 12 класи време е да действаш. Вече си наясно с сроковете и изискванията, а сега подготви документите си, подай ги поне няколко седмици преди финалния срок и се подготви спокойно за интервюта, матури, езикови и други изпити, които ти остават. Колкото по-рано започнеш подготовката, толкова по-спокойно ще преминеш през процеса. И помни, университетите обичат подготвените кандидати. Още насоки и материали за подготовка ще намериш на My Future Academics.